Така, лайв сме. Здравейте на всички. Здравейте! След кратка лятна ваканция сме отново тук с си, пълни нови идеи, с много прекрасни идеи, специално за всички вас, понеже ние наистина продължаваме да се вдъхновяваме от всички вас, нашите клиенти, приятели, познати, които ни помагат много добре за откриването на нови теми, на нови рулони като видове и за което сме супер благодарни. Днеска темата няма да бъде точно определена, освен новите неща, които ни очакват през септември месец. Да, септември месец се оказва доста интензивен, но ние така си го заявихме и той така се случва. Първо, преди да започнем с новите продукти, които може в загадка вече да виждате някои от тях, искам да кажа, че ще бъдем 20 и 21 септември на живо за разговори в Люксекспо Люксембургвил, най-големия форум в Люксембург, където бяхме одобрени след много голяма конкуренция и сме щастливи, че ще имаме щанд, където ще ви посрещнем. Там също ще представим цялата си гама от ролоните и ще представим тези нови продукти, които сега ще ви представим. Като на 20 ще бъде откриването цял ден от 10 сутринта до 10 вечерта и в неделя ще остана аз, като Габи в неделя ще бъде на друг форум. Къде е Габи? Аз ще бъда в Мюнсбах. В Мюнсбах ще бъде Fête de la Rose. Само да уточня, този, който е в Люкс Експо, се казва Long Life Summer. Да. А пък в Мюнсбах ще бъда на Fête de la Rose и там също ще имам част от нашите продукти, с които до момента работим и се занимаваме. Така и 28 последната неделя. Последната неделя беше... Чакайте си. Да, защото октомври имаме одобрение за един пазар. Та сега на 28... Така, на 28 септември, аз днеска го обявих в моята Фейсбук, другата страница, която е. Това ще бъде Crop and One Fest. Той ще бъде на 28 септември в... Него ще го обявя допълнително онлайн, но понеже днеска получихме одобрението. Да. И така. Да, значи на 28 в Редонж. Точно така. Но това, пак казвам, всички тези нови събития, които ни очакват, ще бъдат обявявани във Фейсбук, така или иначе, защото се събраха доста. Също така за октомври месец, за края на октомври месец имаме два дена 25 и 26, точно така. Но следете определено Инстаграма, Фейсбук страниците за повече информация. Така иначе не с Деси винаги обявяваме къде, какво и как ще се случват нещата. Така, ние си поискахме да имаме малко по-голяма публика, получаваме я. Да, наистина в Люксекспото тази година условията са много различни, с много големи изисквания. Чакахме един месец преразглеждане на документи. Щастливи сме, защото много малко ще бъдат експозантите и същевременно очакваме да дойдете, даже и с хората, които не се познаваме, а само изпращаме, да дойдат да се запознаеме, да споделиме различни мисли и впечатления. Но, както и да е, ние ще го обявим това нещо. Там ще сложим и свещите, естествено. Ще сложим и всичко, което сега ще ви представим. Естествено, вече има загадка и тя е вече върху нас. Габи, да покажем. Значи, това са нашите нови коленца. Арома колета. Арома колета, точно така. Които самите те са от естествен камък. Значи, ето, примерно, моето е розов кварц. И вътре в самото коленце, като шишенце, ще бъдат слагани етеричните масла. Тоест всичко това, което като вид рулони правиме и пълниме рулоните с камъчета и с масла. Реално погледнато, това ни е нашия камък и той ще бъде запълнен с етеричното масло. Ето го, това съм си избрала с едно аметистче с нанис от различни видове камъчета. Като какво е фактически интересното в арома медальона?
Първо е винаги с нас и ни напомня да бъде използван. Уникално бижу е. Точно, да. Нещо уникално е. Страхотни вибрации излъчват. Просто много им се радваме. За щастие искахме да са септември при нас и те са септември точно при нас. Така, значи Много те са видове много имаме. видове. Да. Аз определено ще ги сложа в моята Facebook страница, също така в TikTok, Instagram. И аз също, да. Много бързо не се изчерпват. Вече имаме даже няколко поръчки, още преди да сме ги обявили. Камъни имаме тигрово око, аметист, турмалин, розов кварц. Ето го за защита. Един много хубав способ за защита. С обсидиант, роза сърчице обсидиант. Нали, съответно ще бъде напълнен с етеричните масла, които са за защита. Ето имаме и такава ромбоидна форма. Да, ромбоидната. И тази не сме показвали. Да, ето също така и това е едно изключително красиво колие. Да. Сега, честно казано... Отварят се абсолютно всичките. Сега няма да ги отваряме едно след друго, но всички се отварят и се пълнят с етеричните масла. Ето едно сърчице. Просто е много нежно и да, това мисля, че много добре би стояло. Да, зелен авантюрин. Това показах ли? Имаме и ето такава като на български стомничка. Много красиво. Да, точно така. Също го имаме и с аметистче. Нали? Това е турмалина. Имаме го и с аметист. Точно така. И също така зелен авантюрин. Определено това са новите неща, които даже мога да кажа, че преди няколко дена пристигнаха и сега с Деси им се радваме. Изключително голяма радост настана, защото го мислихме. Много женска енергия носи, много голямо послание носи към света, забелязан си и другото, което е може би... Страхотно. Да, страхотно стоят. Нещо, което е много близко до нас. Значи, шенцето се отваря много деликатно и с част от да покажа, може би, да разтворя, се слага за туши или накидка, кой както иска. Може да си отлееш, може с капачката, може да отлееш, да си сложиш. Реално погледнато, даже това е една страхотна идея. Примерно, когато кажем ние специално дамите, сме някъде на гала вечеря, имаме малка чанта, рулона ни наша не може да се побере вътре. Имаме втора възможност. Това е прекрасното коле, което нали, се слага и така по всяко време човек може въпреки всичко да бъде близко до етеричните масла също. Защото пак казвам, камъни съответно няма да има вътре, понеже самото коле е самия камък. Да. Точно така. Цената, може би сега всички ще се интересуват. Да, ще пишат нон-стоп отдолу цена. Директно казваме, 43 евро са, нали така беше? Точно така, колетата са 43 евро. Съответно, винаги предлагаме и като промоции, когато поръчате колие и рулон. Да. Нали, вече цената ще бъде друга. Тук е може би и времето да споменем, че рулоните от 1 септември вместо 21 ще бъдат вече на цена 25 евро. Понеже работихме и цяло лято, макар и почивка, върху новия ни дизайн. Да. Той ще бъде страхотен, все още няма да го обявяваме, но наистина новия дизайн на нашите рулони изглежда уникално. Тоест вече имаме бранд, ще имаме лого, избрали сме го, работим с графичен дизайнер. За щастие бяхме единодушни от нещата, които той предложи, но ще бъде изненада и как ще изглежда нашия бранд. Но вие сте част от всичко това, така че може би и вие с нас ще се радвате. Да, и също така, освен коленцата, които са нови, нали, бранда, който имаме като нов, имаме и нови спрейове, които са, мога да кажа, малко по-луксус серия. Деси ще ги покаже. Значи, те са уникални. Първо, защото са най-различни цветове. Второ, формата, в която са. И трето, може би ще взема така и да отваряме. Аз ще покажа цветовете, да. Значи, това са спрейовете.
Те са 15 Милилитра. мл. Да, по-големи Те ще са. бъдат точно така пълнени. 15 мл. Също камъни ще се слагат вътре. Абсолютно никакъв проблем. Както при нормалните спрейове, които имаме. И най-различни цветове. Хубавото е, нали, при спрея е не само самия вид на опаковката, но и също така, че просто няма как да се щупи. Примерно, да. нали, много често клиентки, рулона или спрея ми се щупи в чантата, чрез тази опаковка самите спрейове, нали, са и защитени. Защо в крайна сметка решихме да е нещо такова? Защото в една дамска чанта даже ще бъде по-дискретно. Няма да се вижда и самия ролон. Защо спрей? Защото идва момента той да бъде използван, да кажем, и върху някаква дреха, или върху по-дискретен начин да не се смесват миризмите с парфюма, който носим. Така че това е наистина малко разнообразие в нашите продукти, но концепцията е същата. Камъни с етерични масла за сбъдване на наши съкровени мечти и желания. Аз искам следващия път да направим първата ни тема, която аз съм подготвила лист от теми, които ще бъдат. Ще обясниме много подробно вече с Габи кой камък, с кое масло, какво се случва, каква вибрация се случва в нашето тяло. Ще поработим малко по-различна светлина. Но това, което искам да кажа е, че това като спрей заложено е изключително удобно за хора, които не обичат директното намазване. Страхуват се от алергии, страхуват се от някакъв тип възпаления. Не им е приятно въобще това омазняване, докосването с маслата. Ето го спрея, който също е един много добър ароматерапевтичен наш така точно, спрейовете, нали, ги имаме отпреди, не е нещо ново, просто в момента опаковката става малко по-сериозна. Остават ни и другите, разбира се. Да. Цената на тези спрейове ще бъде 32 евро, другите спрейове са на 18 евро. Там цената си остава. Да. Друго, което ще да кажа, след, може би към края на септември, началото на октомври, най-вероятно вече, ще организираме и няколко workshop-ове с Деси. Като ще има на български, но съм решила и да направим един, нали, за нашите клиентки, които примерно говорят само немски, френски или люксембургски. Така че това всичко ще бъде обявявано няколко седмици предварително на нашите сайтове и страници, за да може всеки съответно да направи някаква заявка, защото бройките са ограничени. И винаги до сега е било, наистина е било пълно, смисъл такъв, не са оставали свободни места. Но това, пак казвам, стъпка по стъпка ще бъде всичко правено на време, за да може всеки, нали, със своя план работен и семейен да се включи към нашите workshop-ове. Те са уникални, защото страхотни са. Първо се събираме само жени, които сме на същата вибрация и същата енергия. И жени, които се интересуват от нещата, които правиме, доволни са повечето, всъщност почти всички са доволни от нещата, които правиме. И най-вече на този workshop вие сами може да избирате енергията на камъните. Тоест, нали, не защита, примерно, както аз си ги комбинирам и с Деси, ами сами избирате камъните, си ги поставяте в рулончетата. Значи ще има няколко различни рулона, няма никакъв проблем, нали, като дизайн говоря. И получават се страхотно. До сега имахме, мисля, че 2 бяхме организирали, ако не се лъжа. 2 workshop сме правили. Но, пак казвам, може би някъде от октомври, понеже сега е септември, повечето все още сме в почивка, нали са в почивка, деца, училища. Да, готвим тези изложения, които са доста сериозни. Да, смятам, след като се успокоим всички, след първия учебен ден, всичко да се нормализира, нали, говоря за Люксембург. Да. Ще направим няколко workshop-а специално за вас. А всички тези, които не могат да се включат на workshop-овите, имаме достатъчно изложения и с цялата страна, мога да кажа, където може да ни срещнете. Да, ще бъде много хубава есен. Подготвили сме различни... ще имаме игра, ще имаме giveaway задължително за наши редовни клиенти, ще има естествено подаръчета. Влизаме в етапа на есенната жътва или така наречената благодарност. Ще отблагодарим на всички, които ни се довериха, защото ние така пораснахме.
Аз това исках да кажа и се разсеях, че искам да направим едно задължително предаване с Габи, където да разкажем за всичките хора и техните трансформации. Какво очакваха, какво се случи, за дисциплинираните, за недисциплинираните, за хората, които сбъднаха по нещо ново в живота си. Но ще го оставим, за да може наистина да дебатираме, ще обявяваме кога имаме лайв, ще отговаряме на въпроси, защото много често задават въпроси, но тези въпроси обикновено е добре да се дебатират пред публика. Да могат и други хора да чуят и да не се чудят аз и Габи какво правим, как се случват нещата, нали, искат личния разговор, звъним по телефони. И тук аз свършвам, като кажа, че подготвям сайта си, на който ще имам booking reservation, такова, като срещи, в които искате да ме видите. Запазвате си час, няма смисъл да се притеснявате дали ме звъните вечер или през деня. Ще имам график, ще се направя арома график, в който часове всеки може да се напази час и да чуе естествено и единствено и вас и личните ви нужди. Но това също го готвя с човека, който ми прави сайта. Бяхме във ваканция, позволихме си нищо да не правим, но сега вече започнахме. Да. Но въпреки всичко и поработихме. Да, поработихме. Но няма как, това са нормални неща. Да, аз щяхме да споделиме и за рулона, който... Да. Значи него го нямаме като асортимент поне до сега или като вид серия. Това ще бъде един рулон специален точно сега вече за есенно-зимния сезон. Това ще бъде рулон, който ще бъде за защита на нашата имунна система. Да, имунобленд ще се казва. Точно така. Ще разкажем за него, какво съм сложила в него, какво се очаква да свърши той с нашето тяло, но е много добре да се започне есента. Една добра, естествена и натурална профилактика и поддържане на имунната ни система в така добри, високи степени на активност. Но така или иначе това са теми, които ние ще развием. Да. Но, нали, все пак знаете, че ще има и такъв рулон, така че може вече предварителни поръчки да пускате, ако желаете. Или просто ще изчакате нашия лайв с повече информация към този нов рулон. Няма да досаждаме повече. Все пак е понеделник, един старт на седмицата, като последно искам да благодаря. Може би и Габи ще благодари. Задължително. Благодаря на Варна, че когато бях за тези седмици, хора ми писаха, аз се видях. Разнесах доста рулони, така че Варна, ако има желание за воркшоп, мога да организирам. Има самолети, пътува се. Ще направя на ваканция. На ваканция можем да откраднем. Не, той е бизнес, такова тип. Да. А пък Габи беше в Изпирих и също се срещна с страхотни хора. На всички, които нали, така ми се довериха и си закупиха от рулоните. И надявам се да сте доволни. Нали, резултати очакваме малко по-късно, защото рулоните те действат с времето при нон-стоп ежедневно използване. Така че благодаря на всички, нали, които срещнах и във Варна също, и в Изпирих, на всички вас. Оставили сме на 2 места. Ако някой иска, във Варна и в Изпирих има. От България имаме нали, хора, които там продават тези рулони. Спокойно може да се свържете с мен или с Деси с допълнителна информация, кои са тези хора и да се свържете с тях съответно. Всичко най-хубаво ви пожелаваме. Следващия лайв може ще бъде другата седмица. Ще обявим всичко онлайн. Чао, чао! Който почива, да почива още малко. Чао! Така. Найс. И